City, dobrodošli. Zdravo City, dobrodošli u našem novom videu. Danas kad dečki izvinja, tamo nemam što da pravim po cijelu dan i Brawl Stars snima me. I čekajte se ja da uključim. A da vi kažem nešto, mi igram me zajedno su Filipom, Filipe su men. Od Juvo imam me, ne je problem, tako ja igram na njegove telefonu, ti moja ne je pun. Na to video malo go smešame, ama ovo ako go vidite, ovo go snimame, sad ja vi kažem koga, 3. februari, ako go vidite video, ako ne go vidite do 6. nedela, ako ne go vidite do 8-9, znači, izvinete. Отиваме за учение, имаме за пишуване. Ами, това е Brawl Stars. Пето видео, дечки, пето. Чакай да малко вода да пием. Филип е с мен. Не правим някаква партия. Партия 2 да речеме. Така нещо и ти го завършваме видео. И заграем на соло, ако сакаш. Детки, тук доле, кай честовите, ќе ви се появи како се вика нашот клан. И ви молим, улегнете. И помагайте ни да го накачуваме заедно. Да. Ке има место от тай клан за сите, шо ќе видите, субскрайбни. И най-више ви благодарам на ти, што сте субскрайбнати. И ке ви ги, ако можем, сите, што сте субскрайбнати, нашето просто лайк, шо не знаем кога ќе биде. Салата не дала. Ке видиме, може би петок. Ке видим. Како си, како ке имаме време. Забрави да ви кажем, од наредната недела ќе можем да правим повише видеоти, тогава ќе се менем смените, прави двајцата ќе бидем. Да. Ние зато ще сме стеснени. Да, и исто делени. Да, оти сме генерации. Исто години не се поръчат. Ама не сме лошо школа. Да. Он е Никола Карев. Аз съм в 8-м от училище Никола Карев. И я в 8-м от училище Кирометория. Да. И все пък сме си най-добър друга. Да. С кой може да правиш видео и си? Дечки, ќе правим фест опенингот, има да ме тепаме. Дечки, ово видео ќе правим и он на класен протото видео от Brawl Stars. Нещо да е тако има само видео от Brawl Stars. И от Dream Lego Soccer, има Clash Royale.
će vidimo to. Zavisi to od nas. Zavisi od našto vreme i od našto raspoloženje. Дечки, я тебе беру големи, можем да ви гарантирам. Мислиме. Не, не съм я големи. Дечки, нищо не си, не си, не си. Не бъде толкова, не си бъде так. Някой ти филма? Дечко, в дескрипцията ако знам, ще ви поставям акаунта на Фриде. На YouTube. Да, и на... И предполагам да видим ако знам, ще ви поставям и неговия Instagram и Facebook. И ще ви поставям ако може на моя Facebook. И Instagram. Не, я не користам Instagram. Ама поне хочу. Не, спрашава. Вот и мне доктор. Я не знаю, как я не знаю. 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 Я не Ну сколько? Пейс. А, только не дату. Дек. А на шаду. Шаду. То се вика шаудаун, бе. А, на шаудаун. Детска вънда, не ви гарантирам да ще има. Стрей, мъжки има. Савта на него, така. Не, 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 Дечки, увидишь, что мы все хакер. Сейчас вы говорите, что я и тебе знал, помню, не знаю. Браво, Матвей! Абе, каков браво, вот раб... Интернет у меня зарядил. Мати, дай-ка почкайте мне. Жару еще партию-то. Дай-ка без меня. Иди, боже мой. Съм да казала обеща дома и се гледаме в едно видео.